Здрасти, хора! Навън пере яко дъжд. И аз току-що си получих кутията на Pinks за май месец. Темата е слънчеви целувки. И картичката е тематична с целувки на нея. За първи път отварям кутията, не съм я гледала предварително. Слънчеви целувки. Картичката съдържа Bella Pierre Cosmetics във всяка кутия, минерални пигменти, биотен, регенериращ дневен крем. Да, ако чувате клаксони, това са абитуриентите, които викат под прозореца. Обичайно таката крема е и елиминира токсините, удължава живота на клетките, възстановява тъканите. Така, интересно звучи. Каротен, това нещо за първ път чувам за него. Magic Tan and Protect SPF 20 слънцезащитен крем. Много интересно, не бях чувала за този слънцезащитен крем на Каротен. Glam нощен крем с водорасли. Това също звучи много интересно. Марката е непозната за мен. Body Beauty BB крем за суха и мазна кожа във всяка кутия. Това също е непозната за мен марка. И на Bella Pierre, специално за клиентите на Pinks, еднократна отстъпка от 15% при покупка на продукти в този талон. Ами ако ми харесат, може и да ги пробвам. Добре, да видим същинската част. Това е на Каротен слънцезащитно масло за тене, предполагам, с фактор 20 UVA, 8 мл размер, доста добро като размер, доколкото виждам има още едно отдолу. Значи 2 пъти по 8 мл. Да! Браво на абитуриентите! Това е на Glam Body Treatment. Нощен крем от водорасли, отслабва и възстановява тялото докато спите, намалява сантиметър от пиколките, стяга и възстановява кожата с очевиден естетичен резултат, без да причинява загуба на тегло. Ами добре, аз съм скептична към тези кремове за отслабване, но предполагам, че ще има тонизиращ ефект и задължително ще го пробвам. Така, това са мостричките от крема на Биотен. Той също е с фактор 15, много подходящо за настоящия период, без парабени. Аз харесвам нещата на Биотен и мисля, че тези ще ми харесат. Един крем за ръце на Дева, който явно са го сложили да допълнят малко кутията, да не е само с мостри. Не съм го пробвала с витамин F, но непрекъснато го гледам в дрогериите. Това е ефтино кремче, много достъпно. Така, и ето го, пълноразмерния продукт на Bella Pierre. Розов цвят ми се е паднал. Аз всъщност се надях да ми се падне нещо, което ще мога да използвам за сенки. Розово на очите не си слагам много. Но четох, че може да се използва пигмента и за устни, и за скули, и за ногти. Така че е много функционален и когато разбера как се използва, ще ви кажа дали ми е харесало, но като цяло ми е интересно да пробвам нещо от този тип, много функционално. Явно и четчица има към него, което това въобще не ги ползвам тези. Така, имаме брошурка. Вътре има двете BB кремчета на Body Beauty с фактор 20. Дано да е в някакъв цвят, който да ми хареса. Не, ето един е Medium, другия е Light. Още нещо има, Body Beauty. Ето BB крем. Явно предното беше за мазна кожа, пък това е за суха или обратното. И от това има светъл цвят, така че ще бъде пробвано. На Каротен това е просто брошурка, която ще си разгледам. Още на Биотен брошурки. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ура! Браво на хората, че завършиха. Поздравления, абитуриенти! И друго. Брошурка на Body Beauty. Ами това е много мостри, много нещо пак. Аз
съм казвала, че не обичам такъв размер мостри, но пък част от продуктите са интересни, защото за първи път чувам някои от тези марки, като тези биби кремове, които са на Body Beauty, също ми се струват интересни. И аз изпуснах нещо май. Не, това са нещата. Виждат ми се малко постнички, но ето това е най-интересното, този пигмент от кутията. И това е. Кажете ми според вас дали си струва кутията този месец. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!